Намирам се на булевард Пушкин 38 в това ново, пред това ново заведение Pain de Paris. Това е френско заведение. В него се правят круасани, хляб и пайове, които са по френски рецепти. Сега ще ви покажа продукцията. Сега ще ви покажа пекарните, в които всичко това се прави. Ето, заповедайте. Вижте. Например, това е целувка. Е огромна паста. Ето френските круасани, които се правят тук. И ето другата витрина. Когато влезете тук, ще видите точно това, витрините подредени, нагласени с нещата, които ви се предлагат. Това са сладкиши, различни видове. А сега, специално за вас, ще ви покажа и фурната, и самото производство, където всички тези неща се правят на място. Ето това е огромната фурна, в която се приготвя хляб. Ето тук две табли с готови круасани. Сега ще ви покажа отблизо какви са разкошни и вкусни. Само по това как изглеждат, можете да прецените колко са страхотни на вкус. Съответно цялото производство тече тук. Във всичките тези машини има месещи машини, съответно огромни хладилници. Заповядайте тук на Пушкин 38 в заведението Pain de Paris, за да се почувствате в класическа френска обстановка.